Здравейте, научки, и добре още в едно ново видео на нашето Skyblock оцеляване, в което днес има много промени на този остров, който сме започнали да правим. Както ще е Nether портала, съм го направил малко красив, някакво такова шрайнче съм го направил, някакво темпо, че мъничко станало. Този кабостон генератор трябва да го преместя, защото ми пречи, но не знам къде ще го сложа. Друго, нещо много важно, защото ви питах как ще се спални овца или какво да е. И докато строях къщата, която не е готова, ще ви показвам малко, и ми отне много време, твърде много време, се спална овца, не знам кога, не знам как. И ако помните, имаше само тези... чакай, как беше това? Cobblestone wall, нали? Да. Cobblestone wall, нали, каменни стени. И си казвам, окей, те някак да избяга, но някак си беше избягала и се, толкова се бях притеснил, че ще да падне, че едва отново я вкарах вътре и сложих тези отгоре неща. И нали се още не е излязла, но е само една, така че това е проблем. Става ден, това се римуваше, не знам как успях да го направя така. Но да, става ден, този спаунър му сложих покрив, това вече не са слабове, това са пълни блокове. И само да стане ден тия да изгорят, то само скелета да е. Ще ви покажа, но тази овца не знам как ще я размножа с други, защото биха преместил някъде. И не знам дали в момента това пречи да се спауне друга. Или тук цял квото и да се спълни, аз как крави, но и овце е става, тая няма проблем. Но да, трябва да се спълне поне още една овца, за да можем да имаме храна и там вълна и всякакви други неща. Но в момента една ми е почти ненужна, макар че те оценявам, че се спълна и избра моя остров след, де я знам, толкова много време казах Афака и да чакам да се спълня нещо. И имаш достатъчно място, имаш много трева да ядеш, но кавя, нека спирам да говорим за тази овца. Ето е къщата. Отнеми толкова много време да я направя. Защото аз обикновено си правя такъв перфекционист и ако не ми хареса, нали ми се го поставя долу да е малко такова като... Да е само блокове, но сложих слабове. Махнах всичкото, сложих слабове, след това сложих всичко наново. И да, отдолу то не че се... Чай, аз му отия предърветата да ви покажа малко по-различно е. Тук направих стълбището, махнах тревата, тук оставих две блокчета за всеки случай. Дърветата, да. Виждате, отдолу има слабове на нивата, така че ако щупя някой блок в къщата или на тая малка платформа, която е пред къщата, без да искам, няма да падна, мисля, че ако това го щупя, да, няма да падна и всичко е направено слабове, но как ще я довърши? Не знам дали ще успея този епизод, защото като говорим за къщата, нали, само набързо да я мина. Накратко това е, смисъл, не е толкова специално за, не знам, като свърших епизода, аз почти го бях довършил това, само сложих още няколко стени и да, нали, накратко махнах пода и сложих тези неща и това тук не знам, що го сложих. Мислех да има трева, но се сетих, че имаме ограничен брой дърт и каквото и да е. Както с фермата, това там, не знам, какво ще го правим. Нетър портала ми хареса, както казах, виждате, получи се сравнително добре. Да, не знам, някак си почнах, само исках да направя покрив около него и някак си се заиграх и го направих толкова интересно. Но ето вече ги няма и да ви покажа, че спаунера не е от слабове. Сега ще щупя един блок и е full cobblestone блок. Но видяхте, че нищо не се спаунва и това е, защото горе не съм сложил торча, това е нормално. Но, направих си, прекопирах си този свят. Прекопирах си този свят, същия който е, наново и активирах читове. Искам да ви покажа, че направих, ето напиши тестинг, това си е нормалното. Направих моб ферма или моб дроп или как се нарича. Да, и го същия свят и нищо няма променя, освен това. Което аз помня, че така се прави. Погледнах в интернет, да, наистина така се прави, не мога да сетя за друго. Как избяга? То през очите ми просто мина през блока. Окей. Вече си минал в отводното. Но да. Така, нека минем на Game Mode 3. Или F3N, как ми го казвам на момче. Да, F3N става, бе, супер. И да ви покажа. Три нива са. Голяма е. И почти нищо не се спомня. Виждате, на последните нива само се спомнява. Нека видим сега. Тук е стотния блок. Ай не, стотния, 98. Долу е 70, 60. Така е 70.
Така че има колко 20 блока, ако не и повече, даже повече, да, които са от платформата отгоре до долу. Аз знам, че трябва някакъв около 23 блока разстояние от играча до, нали, място, къде да се спълнат нови мобове. Да, не знам, що не работи, нали, спълнват се мобове. Доколкото знам, трябваше да сложа слабове тук. Бях сложил слабове да не се спълнат паяци, защото като се спълнат паяци. И ако мога демонстрирам всъщност... Така. Некий спайлер, такъв нормален паяк. Ако го бутна в момента, той просто ще падне и няма се катери, но искам да падне долу. Собственоръчно да си... Да се самоубие. Го... Изчака. Нали, разбираш, че имам цял епизод за тебе, само да взета да чакам. Но да, мерси, че се обърна и... Молец се. Така и го падна. И сега ще видите, той почва се катери. Което това е проблем. Защото се спълнат много паяци. Сложих слабове. И нищо не се спълнава. Само на горните нива се спълнава. Така че не знам какъв е проблема. Всичко е от блокове, от кабостон блокове, не от слабове. В постройката няма слабове, няма нищо. Тая светлина от торчовете, ако я махна, отгоре ще се спълнават. Нали, защото тества го вече веднъж. И да, вътре няма светлина. Не знам какъв е проблема с тази платформа за зомбита и всякакви неща. Има дропнат долу и го още едно падна, но доколко знам, трябва да падат много, много често и да се спамват толкова много и ето на хард съм. Но да, не знам. Ако... А той е лъка. Вау. Браво. Ако... Нали имате някакви решения как го правят това, напишете в коментарите и... Да, като цяло трябва ми моб ферма. Защото ми трябва много неща, примерно айрона ми трябва, но да, нека се върнем към нашия обикновен свят. И така, хорето ни в нашия обикновен свят, който нищо няма същия си. Нека ви покажа какво представя тази ферма. Нали, два блока, примерно платформата, в другия свят беше 3, 21 блока висока до тук, след това 7 блока разстояние, защото като пуснеш водата да може да стига до ръба на къде ще падат. И света по 3 блока на всеки етаж. Накратко това е. Не е толкова трудно, иска много материали просто, които, нали, аз ги имам. И изисква много време, защото си на гейм от 0, а пък на креатив става много бързо. Но да, най-вероятно ще го направя, не съм сигурен. Нали, ако имате друг вариант на моя ферма, кажете я, но в този епизод това ще направя. И също друго нещо, което искам да направя е... Приемам билда хаус, още няма да го маркирам, че е готово. Това е за дините, тиквите, шугаркина ми трябва, да. Имах ли още пясък? Имам пясък, да, то ми трябва само едно. Така, слабове. Къде го слоя този шугаркин? Аз мога... Не, че. Аз мога го сложа така. Така, санд. Сега ми трябва кофата. Да го сложим. А тя вече е с вода, добре. Така. И там митовете са дали расте на грас повече или на санд повече. Не ме интересува. Гледал съм видеа. Няма никаква разлика. Сега, моля ви се, не спорете в коментарите. Разбирам, най-вероятно едното расте малко бързо, но това не е толкова голям проблем. Но ще очакаме този шугаркейн. За какво ми е? Захар и хартия. Не знам. Друго нещо, което мисля да направя, но трябва да го погледам как се прави, защото не знам. АФК фишинг ферма. Защото в момента мога да се направя въдица, тя колко искаш и майче две паяжина и три пръчки. Нека видим. Добре, взех 4. Да. Защото с фишинга мога да взема толкова много неща. Нали, едното е книги, но аз някак ги слушам, защото нямам... нямам даже едно айрон. Но да, например мога взема, доколко взема броня, инструменти не съм сигурен дали мога взема, най-вероятно мога. Направих с този чест, само да слагам всички предмети, които имам в себе си, като ще съм убивам. А сега не аз съм убивам веднага, но ще отидем в недъра, защото в миналия път въобще не видях какво има около нас. Не знам, що се бънаха порталите така, някакъв много интересен, не знам дали се води бък. Така, аз съм от другата страна. Така, голосо, не исках да видя дали около нас има, няма нищо. Ужас. Той е голосо, но трябва да го взема. Интересно ми е колко блока е.
Аз тук не мога пускам вода. Значи тук трябва да използвам тая тактика с децемята ми слагам бок отдолу. Предполагам се, дязна. Я ще взема само едно. Окей, исках да го взема, защото предполагах, че има чест по средата, но явно няма. Окей, няма се опитвам да се мятам и да слагам блокове, ще ми отнеме време. Па пак откъде го имам? Няма съм го загубил някак, какво ли? Но сега ще започнем работа по монстър фермата и ще има таймлапс, надявам се. Така ме, голстон. Аз вече имах дал, защото една вещица се спълна и ми пусна... Какво е? Пусна мисля, че е редстона. Не съм сигурен. Редстона, захар, малко голстон и убих един пигмен, който ми пусна голден нъгет. Това ще отнеме доста време да събера за ингът и този ингът не знам за какво ще го използвам. Но ми пусна ингът. Яко. И също една колба, която... Да, все пак кола е. Но нека започнем... Ата стря се само бия по ръкаве. Но сега като си разпомним, ще започнем да правим монстър фермата. Моб фермата, както се нарича. Така ще ми трябва кълбълстон блокове, много кълбълстон блокове. Един меч ще взема на всеки случай. Да, кирка ми трябва, защото ще греша. И така взимам... Все още няма взимам толкова много блокове. Но да, за сега тези ще ми стигнат. И да, таймлапса нека да започне. И така, хора, набързо ще направя една проба с водата, защото не съм сигурен, нали? Знам, че отнема... Че първо да легнем. Знам, че отнема 7 блока, за да падне... За да стигне лимита си. Но... О, това Sugar Cane просто. Но все пак трябва да го тествам. Ей, още едно Sugar Cane. Така че мога да сложа още едно санд. Добре, че се върнах. Още едно санд. Трябва ми още един слаб. Даже не един де, малко повече. Това ще го сложа тука. Всъщност, не. Ще го сложа тука, за да съм малко по-сигурен. Не, ово малко за малко. И да. Така слагам. Тя, не. Трябва да взема кофата, но това, което ще направя първо, ще върна тези блокове и тая кирка. Е слабо. И ще отида, поне ще се опитам. Имаше крипър. Или вече няма крипър? Okay. Ами явно няма крипър. Тук трябва да сложа торча между други, защото не искам да спават какви да са мобове, докато го правя това. Но да, а това често стана отворен. Интересно. Така, вземя водата. И ще тествам, ще я сложа горе. И ще видя дали пада. В смисъл, къде трябва да строя. Скам кирка, супер. Не, имам човече. Аз тук си направих едно блокче, така. Направих с тия стълби набързо, само да да се катеря докато го правя, защото както видяхте, първия път, като се... Къде няма никой. Оф, аз нямам блокове. Както и да е, връщаме се отново да вземем блокове, защото като нямам блокове, като я сложа на края на... на платформата, където... Нали, там няма блокове, тя просто ще изтече до най-близкото място, където може да изтече извън платформата. Но да, като го правих, просто скочих долу, защото нямаше друг начин. Не ми зачупиха всички кълбълстон блокове, които сложих до сега. Само и само
за да сляза заведнъж. Така че, ай, тук трябва да сложа. Така го правим. Сега пускаме. О, а. Интересно. Нека преброя отново. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Еми, явно е трябва да бъде 8 блока. Взимаме кирката и се връщаме отново. Така, втори опит. Се надяваме, че този път ще оцеля блоковете, които са ми нужни. Както слагаме тези. Така, така. И нека видим. Пускаме водата, трябва да стигне до края. Ето, стигна до края, нали като сложа още един път вода тук и един път вода тук. Ще стане супер. И тази платформа реших да я направя като другата, защото щях да я правя 2 блока на 2 блока да е долу, но я направих 3 блока на 3 блока, както виждате. И да, малко по-голяма ще стане, но то зависка цяло от колко нива има самата платформа. Така че трябва да направя доста, защото тук на кой ниво сме? На 70-то. Така че, ох, ох, мога да направим, ох, колко много нива. Но да, ще ми трябва кабълстоун и трябва да се метна отново да замина. Еми, айде отново почака. Ей, този вода къде замина, здрасти, чао. Успално се е паяк. Сега е моят момент да го убия. Дай само да проверя, какво правя този вода. Добре. Уре, майко. Той мачикът е на тъмното такова, не зависи дали е ден. Еми, тая овца е добре, не са спалнали други. Не знам дали ще се спълнат, надявам се спълнат други животни, но предполагам, че като има една овца на един чънк и не очаквам да се спълнат още много. Пък се удажда да се спълне нещо, предполагам, че няма да е овца. Така, това тук трябва да е 3... не, чакай. Тук трябва да е 2 блока високо. Нали? Да. Тук трябва да е 2 блока високо. Краещо на чай, нещо се обърках. Да, тук забравих, че трябва да има изцяло платформи. Това, което бях объркал е, че трябва да е цялото да е на платформа и вече вътре да започна да издигам тези основи, които са. Защото така, че сега трябва да запълня и тези места, където съм пропуснал и да стане един голям квадрат. Това ще отнема време. И как слушате хора, направих една много голяма грешка, в която представлява, че блокирах пътищата за другите платформи. Защото в момента си казах, окей, трябва да оставим само покрива и това е първият етаж.
но нали, забравянето ще има и други етажи и започна да блокирам това пътище, където ще падат мобовете, така че изгубих доста време да чупя само Cobblestone, което не беше толкова хубаво, но как да е, нека много малко не остане да го продължим. И така, хора, ето и най-накрая сме готови с първия етаж. Остава само да сложим трапдорове тук накрая, защото като ги сложим мобовете си мисля, че е цял блок и нали, просто ходят на трапдора и падат. И също трябва да сложим вода, което надявам да се спънат мобове, но нека сега ще отидем да вземем водата, да си направим трапдорове колкото можем. Тук има ли мобове? А, има скари тук. Нали? А, той не мога да имаме. Еми, ще се знаеш почага. Тази овца си още е сама, нали, няма други, е, за съжаление. Къщата ще довърша най-вероятно в следващия епизод, защото това ми отне сравнително много време, че ещето това освен тук, с какво ще правя, а трапдорове, да. Имам дърво, някакво, да се сложим. Тук правим такива, 20, не, ще ми трябва много, цялото дърво го харча, 48, Окей, ще кажем, че това ми стига, не знам. Една кирка трябва да се направим. И... аз имам камък себе си, окей. Така, водата. Но с водата ще трябва да ходим два пъти, защото да сложим веднъж Infinite Water Source. Първият път да сложа само една такова вода. Вторият път да сложа Infinite Water Source, нали, което означава, че има безкрайна вода и да мога да си да там горе. И след това вече го правим. Покрив трябва да сложа, което за оная пауза, която я направих, която не знам дали ще сложа в видеото. Я не е била толкова грешна, защото в момента ще използвам само един етаж, защото няма мога да направя другите и това тук ще ми отне адски много време да го щупя. Браво. Но да, тя трябва да ги слагам и след това водата и ще се видим като ги направя тези неща. И хайде, слагаме последния блок вода, т.е. последната вода. И готово. Моб спонъра е готов. Остана само да направя другите етажи, да направя още 30 000 трапдора, които не знаех, че изискват толкова много. Тая вода тук я пълним и това отчупим. И ще отнея време да го направя изцяло готов, хубав, голям моб спонър. Но ще заслужава, сега тези стълби ще ги махна. Добре, че си направих кирка, ще ги махне, ще ги направя някъде отвънка, ще го измисля как ще стане, искам да стане много, много хубаво, защото обикновено хората ги оставят така каквито са, нали, които сега ще ви покажа както все още се ползва снимката, нали, такива ги остават да са, но аз ще го променя, да изглежда малко по-хубаво, даже мога да направя нещо като там където падат зомбитата, го направя нещо като малки етажи за нещо, Идват ми идеи, но да не забравяме, че всички материали са ни ограничени. Ако имахме още дърт, ще да е хубаво, но нямаме. Тоест къде да мобива, защото имам много неща. Нямам бутчета, нямам нищо. Тавца. О, добре. За малко смислих, че се е деспаунала. И, а, тъй бълко забравих. Но да, това е спаунера накратко. Другото вече там си го правите на етажи. Както скате може си го направите и в момента изглежда много basic и много гадно. Защото е от Cobblestone, то няма такова друго да е. Но да, спаунърче за колко няма и 20 минути го направих. Но за вас ще е много по-малко време и най-вероятно ще е нарязано, защото някак го оставя цялото. Ай, затвори се от. Окей. И нека се метнем да си върнем нашите бутчета от те шугаркени как растат. Вие сте господ, браво. Ще ги метна тука. Окей.
и се мятаме сега ние. Метнах Шугаркина, сега се мятам и ние. И трябва да го сложа него, той да се расте, така че вече имаме 4 блока Шугаркин, които могат да се растат и да се правят каквото си като. Така, колко още те е пясък, една кирка, къде ми е? Така. Слабо е. Слабо е. Сега тук слагаме... Това ще е временно. Къде е пясъка? Аз не го взех ли какво? Окей. Не знам. Става нещо тук. Така. Тук той е торч. Аре, свърца. Торч е тук и... Да, имаме вече 2 шугаркейн. Имаме 4 шугаркейн, които се растат. Имаме 2 вече готови. Тя мога да се изпълнят и трябва да сложат торчове. Да, сега това ми е дълно. Къде са ми торчовете? Ето ги. Няма ги взема всичките. Ще взема... Да, сега 10 трябва да легнем. Тук не искам да се изпълнят мобове в момента. Макар че то, те са в тъмното и това нищо няма промени. Така че трябва да се взема меча, тя ги оставяме. Кирката няма ми трябва. И торчовете тя ще ги оставя за сега, защото ако умърят, те май са 2 скелета. А не. То са сенчантът, а не са сенчантът. Ма сенчантът и обувки има вече. Ръвот. Така. Е, едно кокалче, само той ли е? Ужас. Дълно се спомня нещо друго, защото ги мразя на Skyblock темове. Къде са ми торчовете? Така. Осветяваме го отдолу. Набързо трябваше ми трябва още торчове, сигурен съм. Готово, някъде съм пропуснал невероятно, тук по моста трябва да осветим. Но да, това ще е от този епизод, мисля, че. Ако не се сещам нещо друго да направя, може да направим 10 кактусов такова боя. Окей. Okay. Ти го изпълним това. Нали целта ми е да изпълняваме поне... О, ни трябва да го изпечем, нали? Еми... Окей. Okay. Какво не ми трябва? Е, тя ще ги направя на блокове. Ще го сложим, ще ги сложим и ще чакаме. И това ще го сложим там, за всеки случай. Та целта ми е да изпълнявам поне по едно, нали, предизвикателство от тя, които повечето са много лесни, както те сме изпълнили доста... това тук трябва да изстрелят и са лоши спомени. Доста са... доста са лесни, но ако ви изпълня в едно видео, просто няма да е толкова интересно. Например, 20 фенца... Трапдорове съм направил вече, да, това го маркираме като готово. По-друго... Имаше майче, стоун... Не, чакай, къде е това? 20 фенсес, това броди ли се към кълбълстоун стените? Заплавам не. Луден прешър плейт спрел... Здрасти, пчага! Кво става от... Не сме се виждали с кого чая. Оставяме всичко, което е важно тук, това ще ми стигне. Оп, аре. Айде от. Що има такова же? Айде, айде, дай. Ох, майко, със енчантнат меч. Ох, един път. Ох, втори път. И мерси за нищото. Между другото, знаете ли, че блейзовете дават двойно повече експириенс? Това е малко sneak peek за следващия епизод на интересни факти за Minecraft, които най-вероятно не знаете. Който ще е понеделник, надявам се, ако успея го запиша. И оле, оцеляването в следващия епизод направо ще ви разбие. И между другото, що сте гласували, чай, сега това го генерирам тук. Що сте гласували за мина? Това знаете ли колко време ще им отнеме? Това ще им отнеме, не знам, 2 седмица да го направя. Макар че ще е хубаво страно при... О, това има толкова много волтове. Беше фонтан. Вау. Интересно. В смисъл, ако не сте гласували, може да отидете в самото видео на последното оцеляване. Има линк в описанието и в коментарите, ако не сложа, в който може да гласувате на това. Ако нали, не може да го намерите, ето го линка. Който трябва просто да напишете цифрите и
нали, гласуват, примерно искате да направя мина. Моля ви да не е мината, макар че тя вече води и съм е започнал. Но да, както как следващия епизод на оцелянето ще ви разбие направо. Започваме толкова яки неща и ще спомня, умрях. Но не си загубих нещата, това е хубавото. Разтреперих се, започнах да плача. Просто ужас. Но как да е, това е Skyblock, няма говорим за другите поредици. Това беше като малки спойлери. Нали, sneak peek-ове, да се радвате, да очаквате другите поредици. Но да, хора, това ще е от този епизод на Skyblock. Виждате, направихме този Mob Fireman, не знам как е. Ужас. И да, за един епизод 20 минути ми отне, няма и толкова, е 30 да ги сложим. Но да, дано да е да работи по някакъв начин. В момента не работи, защото е ден, няма покрив и не мога да тествам, но за следващия епизод ще е готов, така че видяхте как се правя, ще го направя извън кадър, за да не губя време в епизодите, както в този епизод. Но да, да се надявам, че ще работи. Ако имате някакви идеи как да го подобря или ако имате някакви предложения какъв друг да направя, защото не съм много съгласен да го събарям този в момента, защото го направих вече. И съм изхъбил колко. Моля, майка, вече трябва да фармя. Cobblestone ми става лошо. Аз тук имам кирки. Окей. Но трябва да си изфармя другия Cobblestone, който ще ми отнеме определено време. Тая овца. Ех, самичка за тя. Но да, ако имате някакви приложения как да го направите по друг начин, да го направя да е по-хубав, напишете ги долу в коментари. Трябва да слагам слабове, трябва ли да правя това, трябва ли да онова. Просто напишете коментари, не забравяйте да харесате видеото, ако ви харесва. Бързо вече гледахте и довиждане!